Първият въпрос е, еколозите поискаха за закон за Черноморието последните промени вето. И второто, имаше критики по едно друго ваше вето, което вече така се обсъжда за строителството на магистрали. Вие виждате, че застрояването, така нареченото бетониране на плажната ивица, продължава да бъде голям проблем. И волята на законодателя да бъде изключително строг към гражданите, а в същото време да наблюдаваме как има варварско наливане на бетон по плажната ивица, далеч от погледа на всички институции, не е, според мен, в интерес на гражданите на нашето общество. В момента моят екип работи по всички обстоятелства, свързани с този закон, и тогава мога да ви кажа. Кой критикува? Кажете ги, аз така стреляне на посоки в въздуха не обичам. Ами, като вие не смеете, аз ще ви кажа, уважавам всички медии. Но мисля, че медиите трябва да печелят доверие с обективност, а не с системни кампании, тиражиращи най-малкото невярна, манипулативна и анонимна информация, която няма нищо общо с истината. Повтарям, нищо общо. Също така чувам някакви покани за диалог и в диалога да се решава истината. Според мен диалогът трябва да върви преди упоритата манипулация. Обратното е безсмислено. Обратното е оправдание. Благодаря. Няма категорично нищо вярно, че президентът спира автомагистрала Хемус със ветото и със съзирането на Конституционния съд, или че създава тапи на околовръстното. Това е физически и правно невъзможно. Няма прекратени дела заради съзирането на Конституционния съд. И аз мисля, че медиите трябва да подхождат по-отговорно към законите, да се четат по-внимателно, да се иска предварително мнение на експерти, а не и така да се слагат гръмки и манипулативни заглави. По отношение на модернизацията на армията, вече има официален проект на договор, внесен в Министерство на отбраната, предстои да бъде обсъден в Министерски съвет. Имате ли вие поглед върху това, какво е оферирано окончателно за преди сключването на договор? Не. Очаквам всеки момент конкретните параметри на предложението на американската страна. Знаете, че правителството многократно декларира, че ще постигне разумна цена, близка до определената от Народното събрание, че ще има разсрочено плащане, че ще има офсет и индустриално сътрудничество и високи бойни способности. Най-важното в този проект, което често се пропуска или не се разбира до края, е, че не самият самолет е най-важното в този проект. Цялостният хомогенен пакет е важен. Той състои от самолета, неговото оборудване, неговото въоръжение, допълнителното оборудване към този самолет, наземното оборудване, което е огромно, и обучението на личния състав. Аз мисля, че българските военно-въздушни сили и Министерството на отбраната разработиха един много добър хомогенен пакет, максимално изтискан на минимум, но гарантиращ надежни способности и оползотворяване на бойните възможности на самолета. Всяко едно мърдане надолу и урязване на този пакет вече води до невъзможност за реализация на оперативните възможности на самолета. Така че очаквам правителството да гарантира, че няма урязване на бойните възможности според заявеното от нас, и българските данъкоплатци няма да дават парите си на хаос. Ти коментирали останалите проекти за модернизация, конкретно за машините с пътните войски и за корабите, които трябваше да бъдат избрани миналата седмица, които ще ги строим? Имате ли критика към действията на правителството?
Току-що обсъждахме отново с началника на отбраната, с командира на сухопътни войски, хода на проектите. Движат се. Закъсняхме много. Вие знаете, че имахме няколко заседания на консултативния съвет за национална сигурност с съответните решения. Проектите да вървят заедно. Това беше изключително важно решение, което се наруши. Ясно е защо. Защото парите са ограничени. И трябва да се търси най-доброто възможно в финансово отношение и за трите вида въоръжени сили. Не можем да развиваме само един вид въоръжени сили. Все пак е добре, че най-сетне, знаете, проекта за корабите тръгна, беше изпратено искане за оферта, има вече отговори, чака се решението на определената комисия. Имам уверението, че до седмица ще бъде внесен в Министерския съвет и проекта за искане за оферта за сухопътни войски, за бронираната бойна машина. Тук е много важно индустриалното сътрудничество. Да бъде направен добър пакет за индустриално сътрудничество. И се надявам Министерския съвет по-бързо да прокара това искане за предоставяне на оферта и то да бъде изпратено. От тук нататък трябва да бъдем много гъвкави и искам да подчертая, че трябва да се изпълнят тези добри намерения, които бяха многократно обявявани, тиражирани за силно индустриално сътрудничество. Всеки един проект трябва да води до полза не само на българските въоръжени сили, но на цялото общество. Това означава офсетни програми, силно индустриално сътрудничество, коопериране в областта на високите технологии. Надявам се това да бъде постигнато. Благодаря ви.